Добър вечер. Сега бързам да ви представя група млади хора, представители на ромската общност, към които ще се обърна със следният въпрос. Здравейте! Купуват ли се наистина ромските гласове тук в Сливен? Може, да. Значи ние ни купуваме и ни продаваме. Ние искаме да се върне града Сливен и така да изпечели господин Иван Славов, да обърнем тук гражданите и всичко, което искаме от него. Защо ромите са толкова податливи на това да продават гласовете си? Те не си продават гласовете. Напротив, нашето разследване показа друго. Ми зависи от хората. Нещо грешна информация имате. На вас някога предлагали ли са ви пари за гласовете ви? Категорично не. На нас ни предлагат работа, не пари да ни купят гласа. Кой ви предлага работа, госпожо? Всички тук управляващите. Господин Русев има 1200 работещи роми. Затова няма за какво да им купи гласа, госпожо. Няма за какво. Кмета има ли 1200 работещи роми? Бившият ни кмет, настоящия в момента, който...